с професор Питър Гресте, който е професор по журналистика и комуникации към университета в Куинсланд, Австралия. По темата за Джулиан Асанж. Професор Питър Гресте, професор в Journalism and Communication. Професор Питър Гресте, професор по журналистика и комуникации към университета в Куинсленд. Директор и спокесмен for the Alliance for Journalist Freedom и join us now. Както и дългогодишен говорител на Алианса за журналистическа свобода се присъединява към нас от Австралия. Професор Гресте, благодаря, че приехте поканата ни. Много се радваме, че сте с нас. Здравейте, благодаря за поканата. Професор Гресте, колко силен е натискът над премиера Скот Морисън за връщането на Джулиан Асанж в Австралия? Натискът е значителен, особено от австралийската левица. Много хора вярват, че този процес се проточи твърде дълго и задържането на Джулиан Асанж е опит за затваряне на устата на разобличители. И това са неща, които ядосват и разгневяват много австралийци, но същевременно от опозицията, от Лейбърийската партия в Австралия има много призиви, както от зелените и от либералите, и всички те смятат, че Джулиан Асанж трябва да бъде освободен, но няма толкова силен натиск, поне за момента, за да се огъне правителството под него. Правителството продължава да твърди, че Асанж трябва да бъде изправен пред австралийската или американската правосъдна система и че Австралия не е страна в правния спор между Асанж и Съединените щати, така че австралийските власти не са готови да се намесят в този процес. Така че според мен натискът над властите не е достатъчно силен, за да ги накара да се намесят и да помогнат за освобождаването на Асанж. Колко значим фактор е Джулиан Асанж в отношенията между Австралия, Обединеното кралство и Съединените щати на фона на ОКАС? Мисля, че е по-вероятно Асанж да бъде жертва на тези отношения. Отношенията са изключително важни за Австралия. В продължение на много години Австралия поддържаше политика, която наричаме стратегическа неизвестност, т.е. те не казваха какви са техните стратегически планове и не взимаха в страна в спорове, особено по отношение на Китай. ОКАС е създаден, за да ограничи китайското влияние в региона на Австралия. И този пакт на практика показва, че Австралия вече заема страната на Съединените щати. Така че сега е много трудно за Австралия да подлага Съединените щати на натиск по стратегически важен случай като този и да очаква, че Джулиан Асанж ще бъде освободен. Просто не смятам, че австралийските власти ще действат по начин, който ще ядоса техните съюзници. Отношенията между Обединеното кралство и Австралия също са важни, но не смятам, че Асанж ще бъде значим фактор в тях. И не смятам, че Австралия ще използва позицията си и фокус, за да освободи Джулиан Асанж. Дори напротив, мисля, че тези отношения ще се направят по-трудно за австралийското правителство да подкрепи Джулиан Асанж. Джулиан Асанж извършил ли е престъпление и заслужава ли наказание? Как трябва да разсъждаваме, за да си отговорим този въпрос? Това е много добър въпрос и е наистина много сложен. Като за начало не знам дали Асанж е виновен, не съм следил внимателно процеса, има много противоречиви аргументи. Той може би е виновен от техническа гледна точка по отношение на закона, но е пределно ясно, че информацията, която
която Асанж публикува чрез WikiLeaks, е изключително важна и тя доведе до фундаментални промени в начина, по който Запада се отнася към тези конфликти и привлече огромно внимание на обществеността и усъд и доведе до осъждане на действията на войниците на Съединените щати в Афганистан и Ирак. И от тази гледна точка Асанж не би трябвало да бъде съден, но в закона за шпионажа, който Съединените щати използват да съдят Асанж, няма елемент на обществен интерес. В името на обществения интерес трябва да признаем доброто, което е извършил Асанж и работата, която е свършил с своите разкрития, така че има голям обществен натиск и обществен интерес той да бъде освободен, но не е ясно дали това ще се случи. Какво трябва да бъде приоритет според вас? Гледната точка на държавата и правителството, които са дефинирали разгласяването на държавни тайни като престъпление или обществен интерес да се знаят фактите? Не съм поддръжник на радикалната прозрачност, която защитава Асанж. Вярвам, че има някои държавни тайни, които не трябва да бъдат огласявани публично, но вярвам и, че има сериозен публичен интерес за журналистите и в защитата на разобличители, когато като пускат информация за обвинения във военни престъпления, особено когато тази информация не засяга пряко обществената сигурност, въпреки че има твърдение за нарушаване на за увреждане на националната сигурност след разкритията на Асанж. Няма доказателства, че всъщност тази разкритата информация е довела до заплаха за националната сигурност. И на практика това мисля, че е по-скоро има аргументи да кажем, че това, което WikiLeaks направиха, е в защита на обществен интерес. Така че на практика той направи повече добро, като е публикувал тези документи. Джулиан Асанж доказа ли, че никой не обича да му се бърка в делата? Мисля, че това е доста сериозен аргумент и добър начин да опишем нещата. Но искам да кажа нещо. Разбирам защо властите са чувствителни относно класифицирана информация и преследване на разобличители, които публикуват такава информация, особено военна информация и държавни тайни, които са свързани с националната сигурност. За правителството на практика няма значение какво е съдържанието на тези документи. Няма значение дали там е пишел какво искат да обядват определени хора. Фактът, че са класифицирани, означава, че в очите на правителството тези документи не трябва да бъдат разгласявани. Не вярвам, че това е правилно и не мисля, че правителствата трябва да се крият зад класифицираната информация, когато в тези документи има доказателства за престъпления на правителствата. Това правят разобличителите и това беше и целта за създаването на WikiLeaks. И не приемам, че е неправилно да се публикуват документи, които разкриват подобно поведение. Мисля, че най-важният принцип трябва да е в очите на обществото е действията, какви трябва да са действия на правителството, особено когато я нарушават правилата си. Но какви са последиците от разгласяването на държавни тайни? Общественият ред става ли по-справедлив с заличаването на огромните диспропорции между властта на правителствата и гражданите или става по-лошо?
Както и вие казвате, правителствата има огромна разлика между властта на правителствата и хората. Правителството има технически капацитети, огромна власт и ресурси. И несъмнено в един момент властта на правителствата е много по-голяма от тази на всеки отделен човек. Ето защо трябва да има балансиращо право да се разкрива информация, да се показват документи, когато има доказателства, че правителствата са нарушавали закона. И това се случва и при тази ситуация. Не знам дали има журналисти или разобличители, които са готови да разкрият документи, които наистина застрашават националната сигурност. Ако го направят, това е шпионаж, това са шпиони, но в този случай не се е случило така. Джулиан Асанж не работи в полза на чуждо правителство и не е разкрил информация, която наистина застрашава националната сигурност и балансът на силите. Все още остава на страната на правителството. Но това, което виждаме, е прозрачно за действието на правителствата, което гласоподавателите и членовете на обществото не просто заслужава да видят, а и трябва да видят. Къде ви завариха уличаващите разкрития срещу американското правителство? Какво се случи, професор Гресте? Какво ще остане в паметта ви завинаги? Мисля, че това, което ще помня винаги е, че гледах видеото с хеликоптер от Ирак. Не знам дали сте имали възможността да го покажете, но то беше наистина ужасяващо. За тези, които не са го гледали, ще кажа, че то показва кадри от камерата на Апачи, на хеликоптер Апачи, който стреля по група хора в Багдад. Оказва се, че тези хора не просто не са били терористи, но там е имало и няколко журналисти. Начинът, по който хеликоптерът е открил огън по хората и по който стреля по тях и убива хората, които са се притичали да им се притекли на помощ, е наистина ужасяващ и разкрива липсата на контрол и отговорност, при който са начините, по които са действали американците и шокиращия брой на жертвите в този конфликт. Така че мисля, че това видео ще бъде определящия момент в тази сага. Тайните са лъжа е ключов и важен слоган в антиутопичната книга на Дейв Егър Кръгът. Джулиан Асанж, опита ли се да създаде една утопия? Не мисля, че Асанж се опитва да създаде утопия. Това значи, мисля, че в това има известна наивност. Но той се води от визия за радикална прозрачност. Както казах, аз съм против тази концепция и мисля, че до известна степен има неща, има нужда правителствата да поддържат определено ниво на тайни и не мисля, че радикалната прозрачност е правилна. Не вярвам, че това ще проработи и не мисля, че трябва да бъде толерирана. Но приемам, че Джулиан е бил воден от принципи и от една по-висша цел, дори да не подкрепям тази идея и цел. Световната журналистическа общност едина ли е или разделена в позицията си спрямо Джулиан Асанж? Или медиите бяха дискредитирани и нямат етичното право на позиция? Не мисля, че медиите бяха дискредитирани до степен, в която нямат етично право на позиция, но мисля, че медиите са дълбоко разделени по този случай. Много хора смятат Асанж и отговорът е доста сложен, така че слушайте. Много хора смятат, че Джулиан Асанж е журналист и трябва да бъде защитаван заради свободата по законите на свободата на изразяване, особено първата поправка на американската конституция, която казва, че
се дава, която защитава правото на медиите. Аз лично не съм съгласен с тази позиция. Не смятам, че Асанж може да бъде наричан журналист. Журналистите прилагат журналистически принципи и предлагат процеси на редакция. Те се водят от определен кодекс на поведение и не мисля, че Асанж спазва принципите на това, което наричам добра журналистика. Но не смятам, че той трябва да бъде затворен или че това, което е направил, е погрешно. Просто не мисля, че можем да използваме законите за свободата на медиите, за да защитим Асанж или да го извадим от затвора. Освен това, осъзнавам, че тук е най-важният момент. Независимо какво мислите за него, независимо как го описвате, дали като журналист или не, важното е, че начинът по който Съединените щати използват закона, застрашава журналистите по целия свят. Независимо дали някой разследва действията на Съединените щати или на друга страна по света. Американските власти решиха да не преследват Асанж заради това, което нарекоха проблема Нью Йорк. Те на практика не го преследват заради съдържанието на документите, които той публикува. Мисля, че това е най-важният въпрос тук, че независимо какво мислите за Джулиан Асанж, факт е, че начинът по който Съединените щати го съдят има последици за свободата на медиите и това ме тревожи най-много. И накрая, професор Гресте, информацията, подобно на технологиите, е безчувствена, които човек се опитва да регулира и да натовари с етични норми. Каква е новата етика в журналистиката по време и след епохата на WikiLeaks? Това също е един доста сложен въпрос. Мисля, че журналистиката е в криза. Мисля, че дигиталната революция повдигна всякакви етични въпроси и предизвикателства пред журналистиката, пред които тя не се беше изправила в миналото. Мисля, че като професия тя още не е осъзнала ефектите и последиците от това, което наблюдаваме. Никога не е било по-лесно да се здобием с информация, но никога не е било по-трудно да защитим източниците си и да запазите независимостта си като журналист. И докато не осъзнаем не просто етичните предизвикателства, които те ни поставят, но и технологичните предизвикателства, ще останем в тази криза и, за съжаление, наистина не мога да ви отговоря на въпроса. Професор Гестебе, още веднъж много благодаря за възможността да разговаряме. Беше наистина важно да чуем вашето мнение. За мен беше удоволствие. Благодаря. Професор Питър Грест, професор по журналистики и комуникации към университета в Куинсланд, с когото имах възможност да разговарям, присъединявайки се от Бринсбейн, Австралия. На фона на събитията, които се очертават в триъгълника Австралия, Обединеното кралство, Съединените американски щати и където към момента сякаш поставяме Джулиан Асанж като една силно противоречива личност, която тества границите на възможното в отношенията между журналисти и власти. В една среда, където, както спомена и професор Гресте, властта в ръцете на правителствата е очевидно в полза на власт имащите за сметка на обществото, което също трябва да знае, когато се извършват престъпления.